Здравейте, скъпи приятели! Не ми се сърдете, че се обръщам към вас с думичката, която е много красива, а още по-красива е, когато знаеш, че приятелите са ти наистина приятели. Вие, кои сте дошли тук, и тези, които не са имали възможност да дойдат тук, но на 23-ти знаят какво да направят, не мога да не чувствам като приятели. В днескашния ден, минавайки от централни до източни Родопи, такъв и беше маршрута, посещавайки различни райони на Родопите, имах своята емоция. Но вярвайте ми, имам и свидетел, когато от Златоград влезахме в Кърджалийска област и започнах да виждам табелите на отделните градчета и селца, си споделихме своя приятел, който кара колата, че на всички тези места 95-та година ние бяхме. На много от тези места аз срещах и вас. На много от клубовете, от улиците на Кърджали се срещахме ежедневно. И позволете да направя още едно отклонение. Аз никога няма да забравя. В моя съзнателен живот не бих го отделил политически. Не, моя си живот. 9 април 95-та година, когато пак тук, пред тази сграда на културата, вие ме посрещахте като бъдещ водач на листата на БСП. Аз няма да кажа какво малко детенце ме посрещна на 1 километричен камък извън Кърджали, свързано с 50 километър. Но разберете, това са мигове на един човек, който е много често пред хората поради същността на неговата професия. Но публиката в театъра, тя също е усмихната и ти се радва, когато си свършил добре работата. Но особената признателност е тогава, когато я видиш ето тук, на площада. Верно е, че между 95-та и днес минаха доста години. Самите ние се променихме. Едни пораснаха, други поостаряха. Но питам, колко са щастливите и колко са разочарованите. За голяма моя жалост, по-голямата част от хората и тук, и в страната са разочаровани и обезверени. Това, което винаги съм искал и съм мечтаял, поне за 1 минута всички мои българи, всички живеещи на територията на България, граждани на България, да се усмихнат. Вие представяте ли си какво ще се случи над нашата родина за 1 минута усмивка и позитивно мислене от всички хора? За съжаление, за огромно съжаление, трябва да кажа, че последните 2 години отново настроенията станаха особени. Не коментирам, че не се гледаме с усмивка. Ние сме склонни да се гледаме с лошо. Защото социалното напрежение на всеки един от нас тук вътре в сърцето е огромно. И това, което е доброто на демокрацията, е, че имаш право през определен период от време да направиш своят избор. Трябва действително да се яви една пречка по пътя на една партия, макар че има име на цвете, която въвежда България в една много трудна ситуация. Трудна за хората. И ако няма друга институция, такава каквато ни дава право в Конституцията, българската Конституция, именно президентството, да има хора, които гласно да защитават правата на българските общности, да го
говори гласно за проблемите на власт имеещите, то тогава нищо добро не ни чака. Това бяха и мотивите толкова късно да се включа в кампанията. Защото колкото и да съм деликатен човек, аз не можех да понеса такъв безпрецедентен театър, който се случи на 4 септември. За голямо мое съжаление, пред очите на цяла България, един назначава двама за президент, само че за едно мандатче, защото след това ще стана аз. Аз не знам дали видяхте тази забележителна сцена, но кой човек демократично и умно мислещ може да понесе такава обида? И има хора, които я понасят, за съжаление. Аз не знам какво е тяхното самочувствие, когато се срещат с хората. Но това, че този избор е мажоритарен, че всеки стои с биографията си и с годините си, съм убеден, че ще подейства на хората в България. Не само на вас, скъпи приятели в Кърджали. Защото Стефан Данаилов и Ивайло Кадфи, ние се обръщаме към всички граждани на България. Аз не търся етноси и религии. Това са хора, които са на същия хал, на какъвто сте и вие. И за това разчитам и се надявам резултатите на 23-ти, хайде ще дадем усрочка до следващата седмица, каква дата се пада, 30, да изживеем, кърджалийци, нещото, което не можахме да изживеем преди 5 години, когато ни отнеха правото да се радваме. За да има радост, зависи от всички вас, от вашите приятели, от хората, които се двоумят да отидат на 23-ти и да дадат своят разум, своята мисъл, а не просто поредната задраскана бюлетина. Скъпи приятели, много преди да напиша прословутото писмо на моите другари от Висшия съвет на партията, аз знаех вече, че кандидат на БСП, Кърджали за кмет, е моя приятел. Той си ми е приятел, Милко. Аз съм си избрал тогава къде ще отида и кои кметове ще защита. Това не е поверя. Това е мое твърдо решение. Говоря ви преди време. Във всичките тия години на кампании, които съм бил тук, а те са били активни в 2005-2009, Милко е седял непрекъснато до гърба ми, до мен. Аз знам той и неговите другари, които са тук, и мои приятели, какво направиха за организацията, за движението по улиците, по шосетата и билата на Родопите, за да ни видят и за да ни чуят хората. И когато знам, че при него възможността този път да се случи доброто и действително промяната в Кърджали е факт или е на лице, айде да не бъда краен, с радост, идвайки днеска, се обръщам към вас. Край на краищата, интересните избори са местните. Президентските са важни, но общностите са тези, които ще си изберат бащата или майката. Аз се радвам, че виждам 2 момичета, 3 всъщност кандидатки за кметове. Вчера бях при едно друго момиче, тя вече е опитна кметица Дора Смолян. Но винаги съм казал, днеска срещнах и една Мария, прекрасна жена, кандидат наш за кмет в Мадан, че жената е тази, която управлява най-добре семейството си. Само че мъжът управлява най-добре бюджета, да ми извинявате, мили дами. И от тази гледна точка аз смятам, че съчетани двете качества на толкова близки разстояния едно от друго от Кърджали до тези градове, които те са наши представители,
колкото и трудно да е, аз знам колко е трудно, както и вие, на тая територия, аз им пожелавам от сърце успех. Пък ако не успеят да са живи и здрави, все така бойки и все така млади. Те тия не устаряват, тия момичета. И така, мили приятели, все пак, като звучи тая победа, съм длъжен да ви кажа едно мое наблюдение. Значи тая вечер победа, утре вечер пак ще има победа на другия край. Аз исках там да направим срещата, защото спомням си една друга много забележителна вечер, когато дойде да ни пее Николина Чекърдъкова и правихме голямото хоро. И много исках да ни се случи това там и тази вечер. Но се оказа, че 3 вечери тази част на територията на град Кърджали е заета от опонентите ни. Но нищо. Но сега кой знае на колко места някъде някой за някого вика победа. Представете ли си тая победа да е откровенна, да е истинска, тя да тръгне в космоса и тая победа, която е красива, хубава дума, тя е силна, колко добро би донесло на България. Това е утопия, както съм сигурен ще кажа. И все пак, за да сме мотивирани, за да сме сигурни в това, което ще се случи, защото голяма част от българското общество е сигурно и убедено, че трябва да се сложи точка на това, което днес не се случва, ще ви призова за едно яко родопско победа! Победа!